Можем ли в най-сивия ден от седмицата да ви разсмеем? Дайте да разберем. Добро утро на всички! Днеска не е петък 13, точно обратното. Понеделник 13, началото на работната седмица, 5-дневната работна седмица, 40 часа ли е там, колко часа е тая работна седмица, всичко това дет ни мъчи. Обаче, що трябва да си казваме, че понеделник е лош ден, що трябва да ни е гадно и кой е то човек, дето измисли, че трябва да работим от понеделник до петък по 8 часа на ден. Е това днеска си задаваме като въпрос. Това е бил дресьор на мишки този човек. Е така, ще работите цял ден, ще работите. Истината е, че през 1926 година Ford Motor Company под ръководството на Хенри Форд въвежда 8 часов работен ден и 5-дневна работна седмица за своите служители. Виж, 1926 година, преди почти 100 години. Скоро след това, през 1933 година, новоизбраният президент Франклин Делано Рузвелт подписва Закона за национално индустриално възстановяване, съгласно който работодателите сключват доброволни споразумения за въвеждане на работна седмица, нали, между 35 и 40 часа и за минимална мъничка дребна заплатичка между 12 и 15 долара на седмица. Значи почти от 100 години хората работят от понеделник до петък, от 9 до 5. Е това. Което означава, че не е добре. Това не е добре. Бе. Не е добре. Силата жедея, всеки знае тия понеделници колко са гадни, всеки път се виж колко виж от 100 години хората понеделник са депресирани. От 100 години понеделник е лош ден. Да. Така, през 1938 година е прият Законът за справедливите трудови стандарти, който постановява, че работодателите трябва да плащат извънреден труд на служителите, работещи по повече от 40 часа седмично. Значи през 26-та го измислят, чак през 38-та почват да ти плащат извънредно работно. Сори, момчета, това е положението за всички. Докато може. Там някой се, сигурно се въздигнал на възстание и казал, искаме още пари, не може да работим извънредно. Иначе как ще стане? Да. Те ще дойдат и ще кажат, чакай, ела са тук. Искаме ти даваме извънредни. Ще отгърбиш повече. Как ще стане? Не. Та нашата идея днеска е, както знаете, нашата мисия още от началото на So What, после и какво от това и там какви преди неща измислих. Е, то и какво от това? За година и половина. Да, е, ама на английски. Да, ама и какво от това? Ама и какво от това? Да. Добре, както и да е, измислихме, че трябва да направим понеделника да не е сив, трябва да направим понеделника да е весел, да е щастлив и точно заради това, след тия дъждове, тази седмица бяха миналата и така нататък, ще се опитаме днес да ви разсмеем за пореден път с древната книга на шумерите. Yeah! Древната книга на братята шумери, които са измислили, какво са измислили? Колелото! Вицовете, бе. И колелото, което се върти и всеки понеделник трябва да ги не смива. Ние между другото имаме един епизод вече за вицовете. Не знам, първият вице шумерски ли беше, аз тогава не помня това. Нямам представа. Еми, ние го говорим в този епизод, де видяхте, че чу Анди няма главата. Но, виж дали има вицове за понеделник в тази книга. Вицове за понеделник дали има? Ми давай нещо за работни цените. Вицове за работа с седмица. Трябва ли са просто смешни вицове, които да... Може, това ще го направим и след малко, ама дали има така категория. Ими ето има категория пияници. Значи става. Ето, от понеделник. Който не пият понеделник, са те само аматьори, като пият петък си до там. Така ли? Да. Професионалистите пияници, професионалистите пият от понеделник. Да. Петък си до тези неделя си почил. Така ли? Да. Макар че имаш един познат, дет ми каза преди години. Така ли? Трябва. Ако пиеш два дена, на третия трябва почиваш и после пак мога пиеш два дена. Така ли? Ми да. Що? Ми на 48 часа, 24 часа почиваш. Аз между другото. И не си товариш черния дроб. Ето защо при мен имало проблеми. Аз ой, свят. Открий ти. Сега. Джакът на водата. Добре, не моля просто отварям някъде. Тук няма за седмица. Добре, що няма за седмица. Значи ще правим като в миналия епизод. Разистваш, спираш без да гледаш и четеш каквото си спрял. Така ли? Да. Да видим тия шумери, смешни вицове ли си измислили. Добре, отварям. Уф, вървят Мечо Пух и Пращо из гората. Пращо пита, Пух, къде отиваме? Да колим прасе. Ами ако прасето се опита да избяга, ще избягам аз с тебе. Това ли беше вица? Това беше вица. Дай на мен да пошедим. Мечо Пух и Пращо имат много хубави вицове. Така, ако знаете, както казахме в миналият епизод, интересни вицове, смешни вицове, напишете ни в коментарите. Ние се опитваме да направим този път. Шортлип чурпяк. Лъжиш хората за втори път. Миналият път каза, че ако ни напишете вици, той е смешен, най-смешният, ще му направим скетч. Това не се случи. Бой, не, всеки път ще цела някакви романи. Това продължава на другата страница. Той е като... Ма ти как... Я... Това да не е, да не си го чел вече. След дълга... Пригответе си, вземете си пуканки.
след дълга езда каубой стига най-сетне до някакво забутано на майната си селище. Влиза в бара и пита съдържателя къде да намери нещо за чукане. Да. Пич, тук от години не се е мяркала жена. Ей, там обаче е оборът. Има всякакви животни, сочи съдържателя. Ца, не дай да шумкаш тук. Извинявай. Чаот на Кенан следите я. Отвратен каубоят, ето вижте, хората загубиха мисълта в момента. Да, отначало. Докато учите това. Така, след дълга езда каубой стига най-сетне до някакво забутано на майната си селище, влиза в бара и пита съдържателя къде да си намери нещо за чукане. Пич, тук от години не се е мяркала жена. Ей, там обаче обора има всякакви животни. Сочи съдържателят. Личиш, че та книга е стара, кой вика съдържател в днешно време? Някой, който от 2004-та е писал книгата. 2004-та не беше и 94-та? Не, 2004-та. Отвратен каубоят отсича, че никога няма да направи такова нещо и се прибира в хотелската си стая. Да ме гледа такова живот. По някое време обаче му става самотно и решава да отиде в обора. Тая, дозрява му е мисълта в главата, помислил го и си, добре, какво толкова са? Да. Там вижда само едно малко прасенце, харесва го. Виж, днеска ни върви на прасета, майка. Така. Прочете вижда прасенце. Да. Там вижда едно малко прасенце, харесва го, занаси го в хотела, изкъпва го, връза му розови панделки за душите и слиза с него долу в бар. Барът е пълен с местни мъжаги, насядали по масите в компанията на всякакъв добитък. Но когато виждат нашия каубой, настъпва мъртвешко мълчание. Е, какво гледате толкова, казва той раздразно. Нали всички правите същото? Да, дочува се глас от някъде. Но не из гаджето на шерифа. Просенцето е гаджето на шерифа. Едва като това с военния, като пратили някакъв генерал или командир предразпредели го на някакво друго място, той отишъл и го пита тук как върши работа. Той казва ми, всички сме мъже, е там има една Камила и... А това и мен ни го разказва в миналия епизод. Да, и той отишъл човека след известно време така ни издържава. И той се качил, една стълбичка сложил, дан Камилата. И се върнал и казва, бе, добре ли го направих? Той казва ми, по принцип тук всичките, които сме, якваме Камилата и отиваме до близки град, там има един бардак. И там вършим работа, ма... И така става. Що му е харесвам на Камилата? Да. Айде да отвори почти един минц. Айде. Ай, че хората не ги разбира. Така, млад мъж... Даже тия деца в студиото не се смее. Млад мъж влиза в бара, за вас какво да бъде? Забърсва пред него бармана. Шест мастики, отвръща унило младежът. Опа, цели шест наведнъж ли? Празнуваме ли нещо, приятел? Първия минет, въздъхна унило младежът. Той пиво, отвържи ме червена точка, какви си тия радки? Добър повод си е това, момче. Усмихни се, казал бармана. Седмата тогава я пише от мене, а? Не, мерси, все по-мрачно смути младежът. Ако шест мастики не ми оправят коса в устата, няма помогне. Ако искаш. Той там се е. Виж го. Е, имаме сняг в студиото. Ще караш ли скита, бе? Или отвратива, не съм сигурен. Ето пак. Не, тия на радио Ереван няма да ги чета. Не ми хареса. Ето какво общо между пениса и интернет да го получи се? 18 точка. Точка 18 плюс мала. Да. Между кое? Между пениса и интернет. Но това не го ли чето, какво прави? А, няма да го чета. Много деца ни гледат между другото. Няма да го чета. То свърши. Няма жалко, ще си сложа тук цензор. Даже ви сте чули пип, не знаете какво съм казал дори. И ти го каза. Добре. Къде тук започва вици, къде свърша? Та е като книга. Ти пак си избираш някакви... Той се отваря на много дълги вицове. Аз отварям на къси. Тук виж, тук има чертички, тук няма. Аре бе, приятел. Ей, то това е цяла книга. Кола е ти сбясна скорост по булеварда. Внезапно се завърта, блъска се в мантинелата, превърта се няколко пъти през покрива. Удря се в едно дърво и накрая спира в един трафопост. Случайен мировач вижда целият инцидент и се затичва да помогне на шофьора да излезе от смачканите ламарини и удивен забелязва, че той няма и една дръскотина. Кво направи ти бе? Възкликва мировачът. Пиян ли си, къв си? То това е между да, пияните и лудите, господи, пази. Да. Естествено, отвръща шофьора. Леко залитайки, докато изтупва ризата си от парченцата стъкло. На къв ти приличам? Каскадьорник. Ето. О, добре. Това е Швяков. Леки снимки, Жоро, режисьора, отчаян бъфе.
Може да закупите... Гледа като армия на Гергилден. Може да закупите сокчета на Кенан и неговите рядни изглушени сини сливи, череши, без костилка и домати от сайта, който е долу в описанието, Scott Farmer, който ми носи 20% отстъпка. А, да, Farmer беше по-добър. Да, да. Не се замислих дали не е Farmer Sprite, но то така се каже това. Ние не знаем толкова дали активен, ама вие пройте. Ей, какво? Аре, бе. Ти... Така. Чай го отвори някъде. Така. Между точно Лена ми ме помоли да спомена малката Бети, която ми гледа всеки път в предаването и аз говоря за такова. Но да кажем поздрави на малката Бети, която ми гледа в всеки път с интерес. Поздрави на Бети. А, така, Бети. Така. Бетито. Така, нека да отворя някъде. Си лордове на бате. Така. Този епизод верно 60% за цели. Лордове. Вижда. Две ченгета стояли на една пейка в парка. По едно време един е станал и почнал да козирува. Гошо, какво правиш, бе? Питал го колегата му. Как, какво, бе? Не виждаш ли самолет? Представи си, че в него има делегация. Ех, че си тъп, бе. Нали, ако имаше делегация, щеше да има две колони с мотори, бе. Нали, знаете, делегацията винаги има колони отпред, мотори отпред, отзад, посредата лимузината, това е делегация. Но понеже във въздуха там няма мотори, той някак си представя, че е делегация, защото реално е самолет. Нали, знаете, вика, чакай да видя в този кибрид дали има клечки, това ще бъде прасър. Спри да си завиш, не имаш пише. Това е вица, това пише. После Анди вика, имам някои от вас, които били попитали откъде да се здобият с такава древна шумерска книга. Ами да, тя е много хубава. Не има много хубави вицове и истории. Уникална. Но винаги се намират тук там някои, които не са смешни сега, то е ясно. То не може. Така. Така. Сутринта, докато майката и бащата се приготвили да тръгнат на работа, Иванчо попитал. А какво значи да сключиш брак? Да сключиш брак, оживила се майката. Това означава левичката да прави на чичкото кафе всяка сутрин. Това е когато ти варят помия, радостно потвърдил бащата. А си мислят, че варят кафе. А, то имало тук скандал, ето виж. Иванчо, това е когато чичкото троби нервите на левичката, защото не може да се справи с проекта на работа. Синко, това е когато левичката троби нервите на чичкото, защото шапката ти седи като каска на войник. Това, Иванчо, е когато левичката няма право да си купи чантичка. Точно така, синко. Няма право да си купи пета чанта. Продължителен звън на подната врата прекъсна този спор. На прага стоял Иванчо. Къде избяга? Попитала майката, докато си слагала шапката. Връщам се от училище. 4 часа имахме. Мамо, ще обядваме. Те са продължили да. Ето това е. Ето това е. Това е семейен живот. В пета. Това беше много приятно да прочета неща. Тук. Това само не разбирам. Поучителна книжка ли е? Смешна книжка ли е? Беше смешно. То това нещата от живота, мисля, че не са смешни. Не, мен не ми е много смешно, жена ми, като ми стъпи на врата така, брат. Свикве! Докторе, имам проблеми с кекса. И в какво се заключват те? Всички жени, с които правя любов, крещят. А, какъв е проблема? Виж, при мен вече отдавна не крещят и да ти кажа право, аз се разстроявам от това. Докторе, ама те всичките крещят едно и също. И какво толкова крещят, бе, момче? Помощ, ти засилват ме! Е, каква като той, къде е влезнал в къщата един крадец. И жената, нали, почна да крещи. Крадец, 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 е, крадец, е, крадльо. Чики-рики, бумаваро, сириеш. Опа! Така, тук между другото бих искал да ви задам един екзистенциален въпрос. Ако не беше 8-часова работната седмица, ти какво работно време би измислил? За да е по-добре, как би оптимизирал нещата? Вместо да е 5 дена по 8 часа, как би... Като говориш за време и часове, един бърз, кажете ми, влакът има ли закъснение? Да, половин час! Знак си! Та дали жена ми е в него, тя никога не може да дойде време. Така, аз ако ме питаш мене, трябва... Въобще да няма, какво му е смешно там отзад, да няма монетарна система. И ако трябва пък да има монетарна система, човек трябва да работи толкова колкото иска и да работи каквото иска. Ама не може, това е малко така. И няма да рече, вече има монетарна система, както знаеме.
как би оптимизирали? Пишете ни видео в коментарите. Тагер Лев, кажи. Как бихте оптимизирали работната седмица? Вместо да е 5 дена по... 4 на 3. 4 на 3 мисля, че е справедливо. 4 на 3. Бях гледал едно шорче. Ти нямаш брошка, бе? Има, ето я тук. Има, той има брошка ми, да. В YouTube. И там питат един шеф на някаква фирма, че има някакъв проблем с служителите, че няма ли мотивация да работят, и той им предложи следния вариант. Нека да им позволим да почиват когато искат. Просто е така да го тестваме. За един месец, ако не стане, аз лично ще възстановя всички загуби. Ако ей, стане, нали, да. Минало един месец и... Това висли? Не, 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 това е истинска история. Минало един месец и нямало никакви загуби по фирмата, и се оказало, че след това продължение на 6 месеца... Има подем? Имало подем, да. Работата... хората стани по-ефективни, но по-интересното било, че хората почивали с еднакво време. Не си позволявали повече почивни дни по този начин. Е, синхронизирали си това. Сега, това е един случай, който явно... Ама те са имали някакви часове, които трябва да дадат. Не, всеки е имал правото да почива когато иска. И това, което са установили, че те, за да почиват когато искат, те първо трябва да си заработят обяда, както се пият. Аха. И те са сметнани, че е удачно да си свършат работата, за да може след това да почиват. Една от моите основни грешки, когато се занимавах с една компания там за набиране на шофьори, понеже тя беше с гъвкаво работно време, т.е. ти можеш да работиш когато ти поискаш да излизаш и колкото ти искаш да работиш, всеки един момент, и да носиш доставка на храна, се оказа точно това, че не дадох на хората да имат, примерно да кажат, график. Отколко ще работиш другата седмица, да кажеш тези дни, в тези часове, защото ти сам можеш да си го натаманиш, а предварително да го организираш. Когато му дадеш той да се организира сам, край. Всичко приключва. Явно тук има някаква организация. Не може хората без да са организирани, защото те си знаят кога да ходят на работа и знаят, че са там за да работят, но са почивали когато искат. Те са имали основата. Защото аз им казвам, всяка седмица може, от когато искате да излезете, по колко часа искате да работите. Виж, когато не ми дават точен график, значи затова нямаше и работа. Тук идва това, че ако първия месец може ли да речем, че сте 10 човека служители на тази фирма, по-малка фирма, първия месец всички си правите каквото си искате и накрая на месеца нямате никой пари. И затова втория месец, за да мога да ви постъпат правилно финансовите постъпления в джобчето, ще седнете да поговорите помежду си кой кога какво иска кой да прави, да синхронизирате твоята почивка с неговата и накрая всичките да изкарате пари от цялата история, защото това е. Между другото, ако по този начин се получат нещата, мога да имаш сериозен подем, защото тогава самите работници почват да си вършат работа по-ефективно, както каза Жоро. Може да се получи сериозен подем. Срещам се за училищата в Япония, където учениците спът по време на час, дават им време да си почиват. Те не само учениците, между другото и работодателите, имаш право на обедна дрямка, power nap. Де-факто, което Power е нап, 30 да. Минути, да, 30 да. Минути като поспиш, преди мозъкът ти да изпадне, мога да направим цял епизод от тебе от тази история. Да. Дълбок съм. Но сега може да почита нещо. Ай, прочи един-два и да си ходим. Че вали дъжд. Така. Мъж влиза в бижутерски магазин да избира подарък на жена си. Тъй като няма написани цени, пита продавача. Колко струва тази гривна? 50 хиляди. Кошмар. А онази огърлица? Два кошмара, господине. Клиентка отива в магазин за облекло и прави рекламация на пуловър. Какво ми разправяте, че дрехата е чиста вълна? Вижте какво пише на етикета. 100% памук. Това е, за да лъжим молците, госпожо. Те че го видите. Да. Много смешно. Да. Мина ме, корея ме боли. Аз не видявам мощи просто. Ти вътрешно смееш с корица. Корица ми се схванаха. Така, телефонен разговор. Извинете, продавате ли долари? Да. По какъв курс? По 8 стотинки. Да няма грешка. Банката ли е? Не, печатницата е. Да, мафиот ли си, брат ми? Чакай само да задам един въпрос. Ако има някой, който през коя година казва, 2004 година е бил на 30, да ми пише дали тази книга тогава е била смешна. Мога да е била актуална по това време, просто сега да е демодея, разбираш. Чакай сега. Мога сега да има някой на 50 тук в коментарите да умира, брат. Той да се... Е, така, това е за това да не мога коментира.
$800, Габровец показа новата си къща на приятел. Това тук е трапезарията. В нея могат едновременно да вечерят, не дай Боже, 30 души. Който е оцелял с нас до това време от епизода, браво. Габровец, габровско момче пита баща си. Ма ти не спираш, бе. Чакай се появили водолазите, татко. Ами веднъж на пристанището твоят прадядо Джон бръкна в джоба си и във водата паднал един шилинг. Той си стана стотинка. Аз просто малко, нали? Чакай, аз искам да видя колко си упорит. Така. Сият си двама габровци, един я казва. Искаш ли да пием по едно вино? Добре, ако прескочи до магазина да купиш, е, що не искаш, няма да пием. Така, както казахме, напишете ни в коментарите някакви викс, ако вие знаете, как бихте променили работната седмица, за да бъде по-оптимизирано работното време спрямо почивните ви дни и така нататък. Защото между другото, като се замислиш от понеделник до петък, от 9 до 5 работят и всички администрации. Демек, ти ако не си вземеш отпуска или болничен или там, каквото и да е, ти не можеш да свършиш никаква работа. Аз приятел трябва да си вадя лична карта в момента. Габровец пита сина си. Днес новите обувки ли си обув? Да, тате. Прави тогава по-широки крачки. Дай ми това е силно. Чакай, това беше много, брат. Това беше много, това ми хареса. Кажи нещо като чета. Не, дай да купеш повече. Приключваме с това, защото ги закривам. Двама от контингента се приказва за кекс и един я вика, а да ти чувал ли си за група в секс? Кекс. Не, какво е това? Ами ние веднъж опитахме. Събрахме се, значи, петима мъже и пет жени в една стая. Огасихме лампата, всички се събляхме. И какво? Ами нищо, секс си стои до дрехите и ги пази, крадлив народ сме. Майко ми. Това е много яко. Това ми хареса. Тига, че го е това, кой е това? Аплодисменти. О, последно, айде. Така, разговор между габровци. Какво ти е мнението за слънчевите бани? Чудесна работа. Само като си помисли човек колко са пулс и икономиса. Така, ако някой... ако някой от вас го кефи, това е готов да даде пари да... Бих искал да ви кажа, че ако някой, аз ще оставя лично сметката от Револют, изпрати 100 кинта, ще вържа на Анди за 24 часа да седи тук на това бюро, да чете от гледната шуместа книга. Не, ние ще му четем вицове. Така. Не, той ще го оставя тук. Да, аз няма спим 24 часа. Бега. Буте! Беги, бърже, тъщата ти се удавива от кладенеца от двор. А, ние от кладенеца вода не пием. Така, че не е страшно. Така. Както казахме, то вече няма смисъл да ни пишат вица в коментарите. Не, но хубаво. Ако има някой, който е оцелял с нас, праснахме ги днес към Ацко. 100 кинта, 24 часа лайв стрим, Андиш, те вицове тук от този. Е, ама искам много донейт. Почваме цялата от корица до корица. Да. Всеки ден я препрочитаме по три пъти. Как бихте променили работната седмица, още веднъж ще напишете в коментарите, както казахме. И ако искате да се опознаем малко повече, напишете ни с какво занимавате, какво работите и в коя сфера поне се намира. И в тази тема на разговор, в един завод, шефа и собственика събрал всички работници и казва, вижте какво. Сега ще променим малко работната седмица. Нали, говорим за промяна на работната седмица. От тук нататък, така, нали, работихме от понеделник до петък, събота, неделя почивахме. Искате ли сега да гласуваме понеделник да се почива? Защото в крайна сметка, нали, работим събота, неделя, таман се нагласиш да почиваш и оп, понеделник веднага. Един трети ден да направим така. И всички дигнали ръка, да, понеделник. Айде, приехме и понеделник. Обаче пък сапа 3 дена, тъй като са 3 дни таман, ти стане готино релакс. Айде и вторин да е почивен. Искате ли? Всички, да, вторик почивен. Шеф каза обаче в сряда вече, сега трябва да се работи. Те станаха 4 почивни дни, сряда се работи, задължително, без коментар, не го обсъждам изобщо даже. Сега в четвъртък, какво да ви кажа, този ден днес сме бачкали, ама четвъртък, айде не го направим почивен. Съгласни, съгласни всички. И сега да късаме от четвъртък, петък, нали, за събота и петък, и той ще е почивен. Искате ли? Да.
Окей, супер. Всичко точно. Един дигнал ръка отзаде. Кажи бе, Петров, какъв ти е въпрос? Той казва, ама чефе, ама ние, всяка сряда ли ще бачкаме? Са, че не разбрах. Това беше всичко от нас, драги дами и господа. Ще бях с нас тази седмица. Уникално смешен епизод. Гледайте ни следващата седмица отново. Всеки петък, понеделник, така до края на света. Какво е това? Чуиш се какъв вица. Установили, че ще работят само в сряда. И накрая един дигнал ръка казва, ма шефе, всяка сряда ли бе? Не е ли през сряда? Не, сеш се? Не е смешно, както и е. Ние знаем, че вие забравяте с нашия канал, всичко е толкова прекрасно. Така, поди знаеш, аз съм гадни гейски. Между това с това го разказах миналия епизод. Кой? Ето същия за работното време не го разказах. Много тъп виц, не знам, ще го разказвам всеки път. Е, има един друг виц, дето. Не, не, той е последен. Той каза така, не, той е много не. Виц е след, не, много добър, много добър. Той е бърз, той е бърз. Един Петров. Значи работното се. Работното време е било. Служил розови кръчева и пак не е черен. Работното време е било от 8 до 6. Обаче Петров в продължение на 15 години идва в 5 и си тръгва в 8. Нали? Един ден обаче шефа му прави точнение първи ден, втори ден, трети ден. Той идва в 8 и си тръгва в 6. И на четвърти ден го извика, вика Петров, извиня, нещо, проблем ли има някакъв? Аз знам, че работим от 8 до 6, но ти винаги си идва от 5 и седиш до 8, вика нещо. Нещо да ми да не е наред случайно така. Всичко наред ли? Да бе, шефе, просто сега съм в отпуска за това. Както казахме, гледайте ни следващата седмица за едно по-забавно, усмихнато и весело утро. До! Благодаря, шефе, нас. Чао. Така. Два хирурзи при леглото на пострадал в автомобилна катастрофа. Първият. Кофти работа, ще се наложи да му ампутираме левия крак. Не, и двата, настоява другия хирург. Не, само единия. И двата, казах. Първият по-успокоен казва. Добре, съгласен съм. Нека бъдат и двата. Само не мога да разбера защо трябва да се караме за глупости. Това е черен хумор, лекарски черен хумор. Такъв. Какво са 10 единици на Луната? Проблем. А какво са всички единици на Луната? Проблемът е решен. Това няма да го пускаш. Това е такъв лож виц. Това е расистски виц. Знаеш ли, следвали... Не, това сме го знаем, това сме го чели. Как така стана, че отново заобича съпруга си, след като не можеш и да го гледаш, какво се е променило? Заплатата му. Това сме го чели. Попадаме на ние същи вицове.